Da, peste tăgul neamă, tăi niciose. От... Гателинчо, каква е сумата? Искам да разбера. Разбира се, песен е платена, човека позволява. А, колко е сумата? Ос... Закръгли ги, приятелю. Закръгли ги на едно кайме, че тази песен е много хубава. Сега... Ако сту, ако сме камерас, камерас терни... Вахте! Меракито, мераки ме, хиляда лева! Отдъжени. Сома ге на мандароние, а шел мандароние болино. Сома ге на мандароние, Acaba Nalichane skorom si budilo Peseta je platena A su tu Ako su kamena Polino dojče ne Merakine Polino će Kadika sa men opre Odojšene Naličane sromnije Kaj si je I momenta znajete Ma primo Baroke rimonto Begera I pak si pozvoljavam Brat mime Miru Miru Polina si Mojite deca Krasiva žena Ramo do ramo Sas moja ta žena Denim noštem Rabodim Kato odim Robčetam Robčetam Stanak meni je Децата си оставихме по Европа. 70 000 силева в кеш. Акава, акава, детово пене. 1100 и мала дъжба. Да ни забравяте, че голяма къща е купил. Ако сту, ако сту, кади каса мен, одеше не. Мераки ту, мераки ме, който притежава над 100 000, да се обажда бе. Аз обичам жена ми, песета е вече платена. Прати ме, сега. Očavo rodevna Aleksi A kalazi Edetovske dujčave A i princesa Kraljicata na tatko Miča jori, miča jori Dušata mi Janislava, Janislava Pinko da si Da si živ i zdrav I golem ti Сега. Чест. С колата сама не смея да пия. Колегите, ако обичат хубав кючек, чавърз. Айде малко така да. Айде. Дечо. Продължаваме кючек и после пак песента.
Яса, шест. Хиляда и сто, така ли бяха? Има надежда, нали? Разбира се. Ами, айде. 1100 от взетия Детелинчо има надежда, казва и поздравява, понеже да не наближи часа, че халянма. Олелей, на финала си. Аз наистина, но никога няма да се плачвам. Понеже сте мои хора, винаги ще ви уважавам цял живот и вашите деца. Ти си шефа тук тази вечер. Бъде жив и здрав. Хайде, ще ви направя дошите, ще ви взема парите. Минко, задръж ми штрайк. Една история ще ви кажа. От малък до днеска сам всичко с моята жена. Сам постигнах а сега... Румбичка, бате, роди! Моята жена Полина се казва тя. Да ми жива и здрава, че ме дари с дъщеря. Я ни слабо на татко си душата. 1200 никога не се жалява. От дето за неговата жена Полина и неговите две момчета и една дъщеричка на сърцето. Коцелора нашите сова мечая е камера. Яниславо тук е от татко камера. Дигай малко. Янислава, Янислава, идето казва, имам три шуряка. Янко на първо място, Явор Бързия е до мен. Отчо би во шуряко, дядо Поро е до мен. Айде те, Менушке, кай га радила? Ради, кога си станал динамичен? Так, дигай малко павира, бате Радко. Ако работиш така, Ради... Стоп! И, ами, това са... Детелин казва така. Зетяна, Теменушка и Поро. 10 цели години. Много се горде и продължава. Свате, нали, и мен уважаваш ти. Дъщеря ми първо място, сърцето ми. А на първо място казва, за дъщерята живее. Ако режете от лявата страна, много ще кърви. За Полина второ място. Сестрата за Фати трето място. Дайте хубав кючек сега да играе малко. Разбира се. Добре, ще те направя уважението. Няма проблеми. Тук се събрахме само тарикати. Чи оркестър още малко. Джик.
Оркестра, без да мърда до 5 сутринта. Айде, то, приятелю, давай! Тук се събраха само тарикати, двойка! Айде, момчета, готови ли сте? Стигай! И Тетеринчо поздравява всички братовчеди! Тука се събраха тарикатите! Шоу! Ачи! Акатар омечо! Аз ще направя песнито. Остави на мене сега. Тука се събрах, май само тарикати. Който не слуша, праща му бия. Мой по дупе, мой по дупе. Всичките маски, снимай него. Чак, чак, чак. Дето, готов ли си? Чакайте, момчета. Я важме. Тагара, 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 дигри, дигри. Айде, дето ти си, брат. Не може, не може, не може, бе. Остави ме да пляя на човека сега. Трябва 300.